Здравейте, казвам се Добромир Милчев и съм собственик и управител на музикален магазин Soundmart. Бизнесът ни се занимава с внос и продажба на едро и дребно на музикални инструменти, аудиооборудване и всякакъв тип музикални аксесуари. Нашия бизнес датира от 2018 година. Тогава стартирахме първо онлайн магазин под съвсем различно име. 2 години по-късно отворихме първия ни физически обект в Пловдив. От тази година вече сме се ребрандирали с ново име, сме на ново място, с доста по-голям склад, с повече колеги. Бяхме поставени пред предизвикателството да управляваме сами социалните си мрежи, да достигаме по-лесно и адекватно до всички наши клиенти, до аудиторията от хора, която поддържаме и същевременно да управляваме рекламите си в интернет и да управляваме самия бизнес. Това беше много трудна задача, която дълго време се опитвахме да се справяме сами с нея, но не успявахме, затова потърсихме всъщност услугите на SEOmax. В момента услугите, които използваме от SEOmax са управление на социалните мрежи, Facebook и Instagram и управление на Google реклами. Как са помогнали? Помагат и все още с това да публикуваме доста редовно, да ангажираме аудиторията и рекламите, които развиваме и до ден днешен, продължават да дават все по-добри резултати. Качествата, които един наш партньор е важно да притежава, са отношение и търпение. Препоръчваме работата с вас редовно, дори всеки ден почти го правя.